Отдолу, иначе ще... Абе, още по-зле, най-вероятно има дренаж, да. Той има дренаж отдолу. Ама то стадион, виж, пак е добре като за това село, ако би ние в кои градове ходиме, играеме си едно и такова. Абе, Сандански, кой ще каже за терен? Ма кой Сандански, Сандански е китка, бе, човек. Ти а как китка? Доброславци, видя ли го? Е, видял се го, той е така. Ама Доброславци има пет дупки от картици, не от картицата. Какъв влиза на играчите вътре в дупката? Картицата не е копала такова. Не, Сандански е ужасен, то няма трева. Ужасен, Доброславци още по-зле. Не бе, стелни е бе. Ачите наблюдават от Лески тук. Оф, внимайте се с тия гилове, че е ужас. Пресече някаква топка. Айде се! Айде, бати гамното време. Как може така върнеш топка, бе? Газела! Е, бата старото курче. Пак отчерна. Терена направо ще е... Уеш! Децата днеска сам ще е борба, няма да мога да поиграя футбол. Не, не. Това стадион съм сигурен, че няма никакъв дренаж. Само ще горят днеска по терена. Това си е ливада направо. Иска удари отдалеч. Да. От тревичката да кажеш ляк. Банка. Остава. Това нещо бата, не виж. Айде ми не слушаме. Не ще водене, не ще водене. Иска на крак, на крак. Ева. Газ, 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 газ. Айде. Екстра, бе. Екстра е стадиона, бе! Мале, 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 мале. Тия нашите днеска ме последен матч. Няма да стане никакъв матч днеска. И за двата отбора сдеха. Ай, дай, дай, Петър, не мали, айде Петър! Пак си ти! Петя не го! Плотно, Петя, плотно! Вратаря! Личка, 16 човека сме, бе! 16. Трима наказани. Абе, има ли такова? Много. Да не мога да се трима много. Знаеш как ти е въртал за тяло герои? Беш? Ей, гледай как е въртал. Абе! Само напреди, бе! Имате и резервен екип. Не. Не? Некъв резервен екип ще има. Еми, какво да направя? Имат панагюрище. Панагюрище им давам. Вите, в Шубекамът има и гореща вода. Има, да. Васила е, Васила. Ай, наличе, да победата.
Ти как бягаш? Това ако набере бабо, то... Бият и днес 360 за вас. И на тази зехме. Първа! Днеска фактически... Какво става за 210 пай, бе? Ей, как се стушка с 100 км. Фанай, фанай! Махай! Момче, рите, бе, кой е пушки с такава, бе? Пане, оди там, махай! Какво ме спираш? И това, в това терен, да. Това време иска само шуто, бе, друго нещо. Ще ми води, тук ще ми води. Обуси ти да бери тоги ешки. Нещо става. И баланс. Кожа. И те са кожа, но напред е брезент. Не си ми такива, бе. Майка също съм. Те това предавай си го директно. Да. На живо? Можеш го гледаш. Можеш. Ма трябва да си платиш 5 лева. Марик, дават да го и него, Марик. Септември и Марик, или не можеш, не знам. Това е много гадно. Много гадно. Е, бе, ти е в тъпиш. Ой, ще се направят беля така как са бути. Оградата е много близко и... Не се структира. Не знам, ама ще станат като прасенца. Като трите прасенца. Сега мачем, бе. За много година чак. На пробът. Ние друго седмица почиваме, така? Да. Не почиваме. Те е тази седмица, не е друго. Да. Никой не е бава да я взема топката си, като тапанари. То стига, че намаля дължи. Не е силно. Топка ли няма? Как няма топка? Колко е тренето? Аз не знам, 200 лева май. То не, колко ги е вързал? Е, тия уния не ги даваха, бе, човек. А, да, да? Да. Аз мисля, че са вързани. Не, не са. Тие пак са вързани, бе. Батария! Пеца, ала сам пеца! Виждам един мръсен хикс. Да. В тази игра. Вратаря! Виждам общия последен матч. Аре, бе, Крис. Как се качи? Крис ме е само пяга на футболни. Базлив. Аре се. Бе, как е подава, бе. Не видиш ли, че си геолога, бе, човек, бе. Трябва само високи топки да играят. Да. Според мене. Аре, уйди, пеца! Вади е! Аре, бе, майсторът. Машинките ще ги взял от тревата. Яма радна е тена идея с чудърите назад, че не виждам нищо. Дедо, качи се горе, дедо! Здрасти!
Столци тука ще бие. Хайде, хайде. Ига бе, стига бе. Спряли бе? Абе, кад ба нещо? Че забравих чадър, иначе не е студено. Ами аз имам, ама е вътре. Аз гледах се от колата, ама поспре. Ако искаш на полуването, мога ти го донеса. Да но не вали, да. Не питаш за Балкана. Значи на 800 метри вече да го обърнеш на над 800. А зарел колко? Не. А сарел не е. За сарел е 500 метри. А сарел не е по-високо. Не, не е по-високо. Колоните са 900 метри. Вие се събирате, Вянче? Абе не бе, ние бе. Аз, Васко, имаше двое. Крема каза, че добър крема не каза. Тошко. Павката, Тошко Минчев. Тошко Минчев, газелът каза, че добър. Айде, тия. Айде, бат, бас, бе. Събарем да пием, да. Павката ще дойдат с Ивака. После на маскарадче. Еми сигурно, да. Аз събота нямам работа. Бе как за тях така и за нас бе, бате? Не е така. Не е така. Айде сега! Айде взимаше! Айде машинка! Е, виж така трябва. Само скопване. Айде сега, пецата е. На бат баси, на бат баси. Аре, Валев. Пити го, бе. Аре, айде, вътре. Его. Готов е, бе. Много кофти, бат. Това малко е стара много нервен, бе. Но. Фау! Анчев пристигна, бе. Не го е. Дима си скара джипа, тук да не е за... Джипа? А, там ментак топка. Гледайте на угасен фарове. Тодър Минчев тук е. Кой? Там черното яке бе е Тодър. Да. Правия къде е. Той ще играе. Обаче я не покъс ръкав ли? Здраво, айде! Хубаво беше. Васе, другия път, Васе! Днеска ще е генерал. Има майната, Янче. Да бе, майната. А? Майната бе, Янко. Майната ще го претипираме. Него по-срочни, бе. Три му се дърна да не... Как от тия заплати, че ще той Анджи е провал матч. Бат, бат, бат. Аре, Петя! Сади, бе! Сади, бе! Много,
Имавай! Айде, ти имаше! Скаре, скаре! Дай здраве! Скаре, бе! Дай здраве! Стига, бе! Стига, бе! Павле, щупи го на това лайно, бе! Не, не, не се карите, ей! Павле! Павле! Не, бе, дай Павка! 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 Натувай го, че го направи? Ма не разбрах, бе, нямам идея какво стана. Павле, успокой се, бе! Павка! Павка, спокойно, Павка! Тия не са деца, тия не са деца другите! Кой? Е, тия всичките! Ама гледай го как може да прави тя скача! Павка, Павка! Какво скача на това бе? Тия са на по 20, бе! 4 години, знаеш колко са прави на мъж? Мали тази работа! Не може да се прави! Павка! Стига, Павка! Това са деца, сега ще ги тяскате тук, да няма нищо. За добра, дай мъжа става. Деца ги искаме тогава, искаме ги. Ема не става така. Защо ми даеш на нивите картон? Защо е, Павле? Павле, защо се разправиш? Какво е направил, бе? Не е хубаво така. Айде да ги видим, мъжка. Хубаво, хай. Васко, здраво, бе. За какво даеш на нивите номер картон, бе? Сарята, какво му е направил? А Пети, какво му направи? Пети, от тях ваща? Какво му направи? Какво му направи? От тях удря главички, къде го беше удря? Никой, къде го видя, че го удари, бе? Къде видя, бе? Какво му направи? Какво му направи? От тях се прави, не може да се разправя. Какво се разправя? Има съдя, той гледа. Колко има съдя, не може да е такова. Бе, те, всеки мат са така, бе. Може и да е така, ако има съдя, не може да е такова. Да взема страха и на лицата на съдите, това ли е нормално, бе? Нека да играят, да се натеграват, да играят, хубав футбол да покажат. Да покажем... Колко големите играят, толкова и тия. Ама той вместо да покаже на това и те, да играе футбол, той трябва да мърта на бой. Виж колко му е къла, по-мене. Пак това и тия ще слезе бой. И какво са цели? Кажи ми какво са цели? Е, това не е нормално. Вземи си плука, мой тонче. Голям си, вземи си плука, казвам ти. За това е хубаво. Аре, бе, стига, махни и ти сега, бе. Ма казвам му за хубаво. Напрежението. Не искам да му вкарвам напрежение, казвам му, че той трябва да е пример за това ли ти. Разбираш ли? Той трябва да е пример. Ти мислиш, знам кой е. Аз не видях кой започна първи. Бачи, Ане, Коста! Ама да си пуснат 18 годишните, не да ги държи мари резерви и да ги пуска по една минута. Мари да се отправи, мари се него работа. Тук не мога да играят. Каза, че ще играе с младежи, той няма един младеж там. Той трябва да му даде пример на това лице, какво искам да кажа. Хайде, Васко! Не да се карат, той трябва да му посупа по рамото на край. Това не е, това не сам да се карат. Хайде, би ти за оборище, бе. Абе, дай висока, бе, момче, бе. Ето, ми са бъде. Десет кога ще си едно вика, къде не държеш вика, просто много пари на нещо. Къде? За това не се тръгне с мен. Чисто! Не, не на Бадзаска. Бадзаска на Крягове, Бадзаска. Кой наред? Не, то сега починава. Не, бе, не, бе. Това е матче положено. Бутай! Ти може да играеш тия дело.
Това е пас сега. Браво, момче! Точно така са бие. Ето сега, то ще забие напреди, бе, момче. Не са какво? Видя ли го какво правя също? Видя ли го? Това ако го направят тия? Павле, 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 успокой се! Павле! Тя не беше излезла, той дигна. Фаул ли дигна? Фаул. Те ще ги спечат преди мен. Майка прави юбилей днеска. Ще има гости. Чисто. Само остали по контузи, другото майната му. Шат, шат на патката. Е, бати корна, дигна. Мачовете да е в това време. Фалфа така. Е, той Васко, ако беше вкарал. Еми, ако беше. Васко не мога, но той закъсне си много. Искам после ръчката. Браво, бъдва се! Дарис,
Hajde. Hajde, pat vasi, pat vasi. E, novo je film tako. Какво е това посягане, бе, бате, с почупа, бе? Той се види, че се контузи и той. Какво е това влизане, не знам. Тия без това са варвар, тия са спърват и то. Ева, това са ухо. Нема влиза така, бе. Минимум. Ай, във вратата, бе! Стопни пред вратата. Тони от Бразилия. Как е вкара? Шарил съм. А то верно е два в Лудогорец. Не. Не, нали? Не. Кой ме? Другия къде са? Лудогорец от 3 часа. Това ще бяха се ни взявали. Да. Айде, бъдър! О, фанаго, фанаго, о, гай, гай, трепам. Еми в тия дюлове е така. В тия дюлове е така. Тук изкрепа толка ти да бърнеш. Накрепко бърта си чудва въртата. Нико водене, нико... Да, нико водене, нико такива работи. Накрак. Ти я пустиш, тя се спре. Ева, се лъжи. Това нещо сега не трябва да игра. Ева, излага, един така, къде е забим. Махе, махе! Ти, бе, от тази група са играли на по-такива терени. Това група са играли на по-лоши терени. На по-наводнени. Не съм гледал. Еми, става просто, че там поне мога да отложат матч, не е проблем. Колко пътя го облагат това? Да. Колко пътя го облагат? Абе, и така и съм ние с симетрия. Ресор да се погоди. По гол линията няма кой да... Еми, това е. Малък шанс. Малък шанс. Радо се, това е почина. На кой е риташ, бе, Дики? Не риташ, че кой да я прави? Тя геолога, кой да я прави? Айде сега! Баско, занимай се на табаско! Айде сега, центрирай! Иди, бе, момче! Тя е балони, центрирани. Не, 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 бързай! Аре, Васе! Васе, не бе, не я тут гум, бе, бе, застава се. Уф! Личе, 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 личе. Аре, Иво! Но няма кой. Не. Той е добър играч за окръжение. Ти е контузен и наказан. Гледа, гледа, не вървиш на вратаря, че... Ти няма да стигне до мен. Зелено, бе!
Давайте цветовой синий призовем. Центрирование нашей формы отфалочного. Статично, да? Минут половин час. Да, точно 30 минут. Точно 30 минут. Ай, махай, махай. Браво, Гдёк. Давай, Бадас, ай, ай, ай. Ай, ай, мужчинка. Пофигове, путнове. А че ще щупи кръста сега? Чакай го да е фана, па тогава върна ни. Айде вътре, вътре. Пусти вантаж, бе. Браво, браво. Добре, браво. Остави. С левия крак е добре, за лев крак е добре. Вътре, вътре, момче, колко чуди, бе. Ово това чудене, бе. Някаква надежда. Айде, браво! Не трябва да му отвориш. Трябва да отвориш на главата. Иво, добре се включи в матча. Давай. Кой? Иво. Ай, две, три, четири. Да, да. Той не е играл бояло време. Не, да. Той има един мъж да изиграе, така да се играе. Димаше! Браво. Аз се беше да е бил вратата. Ако може се задържи така до края на мача, може и да поеме малко това. Съмняваме. Ако ще поеме, ако вали няма стане. Повече са е напълно здраво и вижте колко той е има. Патът си мога плод вътре. То долу е с подгряваш малко. Това има подгряваща система отдолу. Изпръхне, има с друга ценица. Каза, че ще изпръгна, къде има е месец. Айде, бе, дай, бе. Айде, бързо, бързо! Айде, дрис! Айде, манчо, къде ги приказваш само, бе? Айде, пеца! Безфал, натискай! Безфал, безфал, пет! Ти я вземеш, браво! Петко, като набере... Безфал! Негове, потново е, потново е! Той ще му вземе безфал, бе. Потново е, уче! Атика! Айде, ледете! Браво! Бегни! Тартария, внимавай!
сега. Хайде, баска. Абе, дай купни. Под нея, бе, дай, бе, топката, под нея, бе. А, така. Преса, преса. Маке. А какви са тия пасове през центъра, ей! Десвал, десвал! Биеш го! Айде, машинка! Айде, бата! Айде, бате! Абе, не е води тази топка, бе! Ебе, тази, не може сила, бе! Анда, Анда, боли, къде сте? От тази страна качи ли по-малко вода има? Вода така не много. Много, много. No, no. Сам да направят някакъв велен. Ей, спря, бе! Спря, ле! Чай, че той мога да е ритм. Ти не дей. Айде, Петя, обърни се. А така! Ай сега от там, майстора, майстора! На здраве, майстора! На здраве! Ай, слабачката, бадва се! Иване, снимай, Иване, снимай! Снимам! Пукъв и на сайдър, бе. Завчата така е би. Тя ако бе вратата, може да влее. Защото тя се лъзга топката. 37 минута. Зъвата трябваше да бием. Не знам. Той поне има удар. Той... И с левия крък там. Петко има силен удар, ама не знам от спряна позиция как е. Иначе има силен удар. Аре заедно. Четири градуса, пет да. Пет, шест. Миро, не може да дойде да го еда. Кой? Миро. Защити ме, нека да казвам. А, не. Не. Иванката го дема, откъде. Не. Вчера идвах на тренировка, ама... А, не, нямаше ги вчера. Предния да ми бах. Биваме, малък! Браво, малък! Браво, малък! Браво, малък! Е, паси го, човече! Снама го ми как! Е, паси го! Браво, бе! Браво, Михи! Е, не, бе, това тържа кържавито! Това е решина, само със сега. Да, да, да. Удари топката на крак, друго нещо. Чуджето е бати головка. Аз не му повярвам. Е! Павле! Павле! Павле!
Павле! Слоу, слоу, слоу! Touch. Oh, male, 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 male. Gledaj ko nešto. Ško go karamake? To što s govka? Изкуственото не е за игра за тия малки деца, бе. Аз гледам да играете си домакинските мачове на изкуственото. Как това е забравено, че всички крака, това мога? Но защо ги играят последните мачове за стена? Не знам. Но изкуственият, бе. Първите мачове си ги играха, но не знам. Аре, прибирай! Бе, това за децата е зле за краката, бе. Кристам, Кристам! Бий го, бий го тука! Плотно! Той до него, до него стой! Охо! Айде се! Айде, пас, пас, пас! Пас, бе! Дай му, абе, кой водиш, бе! То няма никой вътре, бе! Васко... Васко го няма! Той се бори у една лодка там на луи! Тя го измори! Бори 15 на 100 дизел! Внимавай, Крис! Крис, пази го, Крис! Браво, Крис! Дай, внимавай! Браво, а така! Махай! Махай, махай! Аре, Петко! Петко, дай до края! Давай, няма за сада! За сада от всякъде. За сада от сама старощо да те даре гълта коч. Страничия. Имаше право, бе. Засада 2 метра засада е. Браво, Петка! Нищо, че беше засада, браво! Стига. Абе, тук да ме не записа, пиша от тия бъдам. Записвам. Записвам ми. Какво мислиш? Личката, що си мълчи? Бара на пръчния крак и ще го... Толкова пътай! Той май е последен мъж с треньора, а? Последен мъж ли? Кой ще правят? Не знам. Верно ли Кременлиев е казал до тук? Не знам, аз това го чувам сега. Стели! Ателно! Добре, добре, добре. Ай, срещате го ме! Их тоя гел как ги спира тия топки. Да, да, да.
шире доволото. Дай, Васко! Ако бе минава... Не мога бутин. Умба? Обади се първо, той се обади. Добре, че това не я докосна деветката си. Имаш и друга бира. Отваря Анчев да бира. Свърши? Свърши, бе! Браво, браво, браво! Браво, Марти! Браво, Попов, браво! Айде, свърши, свърши, айде! То деветката е по-добър от това деветката е мъри да бъде. Само ще като гледам как те пипа, само то е... Ама мъри ги пуска за по 2-3 минутки и Митков и него. Митков е добър футболист. Митков не е добър пуска да бъде. Защото в трансфер маркета, не знаеш, че са води изиграл брой мачове. Ти фазер за 3 минути плачат са води плюс мачове. За мен е добро футболист. Мисля, аз ако съм бих им дал повече време. Но като гледам как е пипал... Това е терена много, това е добро, е борба. Другите вече на този терен не мога да кажеш, че са малки. Това е локви, топка ли върви. Това е, че те не гледат такова. ЦСКА изкарват винаги в тези години. ЦСКА си ЦСКА. Тия не си гледат, имат добри уроки на всеки ред да играят на всички отбори. Еми трибате, да вземате паска ти Симоне. Петко, лавец, кремел, Петко, лавец. Кристиан Сърдът Попов, Ник Бакко, Величко. А иначе, нали преди да дойдат във две групата? Не. Като гледам Левски на всекъде, се усилването юношите им водеха и такова. И после защо... По-лесно ще има адаптация. Его, то Галчев направи два мача, които го закрепила пейки. Никакъв болка, да. Не, аз го познавам, ние ритаме с тебе на банкета, ама аз ли да му кажем какво да прави? Нали, щеше да дава шанс на млади и на такова. Това е глупости са, взе толкова цигани за по 10 евро за плата да не граде, колко да е голем. Нищо и всичко казва. Ама няма, това е глупа, няма положение. Това няма положение никой. При положение, че... Значи, влезли в такова... В сайта на Левски, като бъде... Има статистика за всеки футболист, колко е... Но
Но по-добре тия момчета да играят в две групи, отколкото да играят три момчета. Защото... Ви сега, тук са... Тук, ама... контакт на спорт. Винаги ще има контакт, обаче въпрос е... Ние ще си викаме и така или иначе, ама... Кой е до характер? Повече до характер. Вижте там, ама изкача повече опит, отколко юноши. Ама той в U19 е много слабо, защото те, примерно, които ги харесват... Има 5 отбора и другите 13, да. Вие с 5 гола разлика и... Да, и не става нищо. А всичките тия момчета са юноши на някой софийски отбор или на някой. Не само този отбор, но всички от две групи отбора. Значи отбор. Вижте, он е наказан, да и беше от септември, но момчета е вземе. Защитник от септември. От септември? Да. Той вчера на тренировката нещо му само дума кръка. Не, не, той го върши. Аз за това. Той има... Защитника в един дик не игра. Трима наказани. Трима, Миро не е. Миро, как мога да бъде. На тоя терен няма. Ама той е гадно вече. Не е трима да играе турбо и двата отбора. Дай протестовка да го направим. Галявам. Но по-добре, както и да е, ако станат на 18, да отиде некъде да играе, а не да седи като Митков и като Оня за по 2 минути да го пускат. Което така, верно, в по-големо самочувствие имаш, не играеш от Левски, ама ти като не играеш 2 минути, като играеш... Той си беше в героя, че той на 15 години Киро пусна да играе и направи да бъде колко. И там... И море това дай ми да пият, да ми да пият и прочам. Има други лобове, които станат с картани, явно... Не може да има футболист, да има 10 мача изиграни, вкарани на 7 гола. Но си личи, не знам, не ти е на другия син, личи си как е пипа. Но не, не. Не, малко си е, барама... Не ти казвам, преди да стане море треньор, аз по 3 пъти ми се обаждам. 3 пъти ми се обаждам, а тя ни заговори на нас. И 3 пъти му отказвам. Да. Аз му казвам, в Левски няма да карам вътре, защото бутам с близките отбори, в Левски се искаме ще, защото има такива игри. Море му ръкне в минерална баня в тях на гости. Да, и да, и да, там е къде бах море. Има и да. Тук ги гледа. Тук ги гледа с две грите, които има. Но важното е да играе. Защото ти резерва ли си край. Все едно не си една година отпиля. А той също го тренивайте ли? Взема го на тренировка днес в контролите, във всичко контроли му дава време по 20 минути. В Сандански, нали ли не? В Сандански, не в Сандански. Ръкупата. Аз мислех, че там ще ги пусне повече юноши. Не съм гледал матча, ама... Аз мислех, ама... Той... Ма е много, той не е там, гледаш това атмосферата, тия фенове много трябва да пият. Але фенове, и той с този отбор трябваше да е по-напред. Аз за това съм казах на моето мнение, си беше от Носипсо в Берое, средняшки отбор Берое, Стара Загора. Взимат по промъжите и прави се начи от промъжите. Във втория отбор на Берое, ти, значи той първият този сезон беше станал голова с формула. Още беше на 16 години, на върш. И тогава море на полусезона, море на миналия полусезон. Ще направя няма да вече полисъм. И тогава му изикарежи по това време горе-долу, да говорим. И аз го задах там, само защото не може. Не може при Хаско, ли аз съм Хаско? И за това го дадам, защото се доверих на вярва му, че... И сега мари кой? И са ни резерви, само ви. Не съм гледал повече море. Това е много спонсор да пишат се за него. Не знам. Нямам представа, те са си. Тяхния работа. Не са ни резерви, само юноши. Не знаме никой, ми това е. Мите Тро, Мартин, Тодор и... Митко тук или Митко? Не, бай. Там е с Христия Бога. Машинка. Добре, че е последно мърч. Не имам още един. Ай сега, в неделя си ги играем. Те са средния кръг. Разлог, бе. Разлог. Разлог. Разлог, да и сега си ги играем. Ти там не е специалност.
тој Софија време тоа се и тој тоа. Не, не е такова. Софија до вечер може снег да прави. Ама до вечер да може би малку снег ако падне. Иначе вјатар имаше и немаше и не беше и така. Да, може да е спрел дожди, не може да не го. А ве си, те го дадат Южна България повече. Да, тоа се изнесе вече тук. Да. Да. Ali tam na vlada je moj dinos. Времето е топло. Но тук винаги, ония ден като дойдохме, беше 12 градуса, в София беше 4 градуса. Вчера в тези София беше 6, тук беше 12. Не, понеже тол там по доде това студа по-бързо. Не, някой ми каза, че е гледал прогнозата от среда на там до към Коледа по 12-15-13-15. Така от колко да. Тук в ниското сняг няма да видим. За големите градове има що да си изкарат. Той на оня панагюрица, но и си на мой там при имаш. Това наше. Не, това е при изделените. Има едно панагюрчето. Ама това е 15 години, 16 години. Аз съм херно направил. Аз съм в първия пулс, едно мъркът дома, а лепската е херно правил. И херно. Херно за мъркът. Той във Варна отива ли са? Във Варна си ученик. Каза ми, вика, ще взема вика с мен, вика Георги Челюков. Да, да, да. Но даже би изписал с Мортал. Вика Зора ми, вика сам да ги спаси. Той ги спасели ги вика после. Вика, ще стане. Колко отбори станат? Един или два? Вика, бе, да много стоиш човек. Той вика, искам вика сам да ги спаси, после вика ще стане вика спортен директор. Ей, на хубава публика, поне. Ще ги оставя, вика, че като се не знам, така завчера да стъпи баяш иска направи. Ще прави, да. Ще направи, още те каза. Не бе, имат и публики, имат по 3-4 да, клини. Да. Септември имат 100 човека на матча. Не бе, 100. Мини. Така е. Кои още Хевър имат игра там, нали, ако беха тук, ще да имат по 2-3 клини си да знам. Да, да, те е там. Да, и 500 души ще се берат по пазнички. Това ще се берат там 100 човека на Васил. Ние в Б група одехме, имаше по 600 души в пазнички. Не бе, за тия мачове и по над 5-6 с не си е футбол, ама това да играеш, с кой игра там? Прави се стадиона и тук ли? Нема осветление. Къде? Но осветление? Нема, има изискване. Има изискване да има осветление. Ако нямаш осветление, не знам да играеш. Вече си играе до 7 осветление някъде, ама... Колко става по-студенти мъчи, ти теглят по към обяд, защото после вече почва да става да, нали да го сковава, да го стяга време. Тия телевизионни права, които са не ама, ама те пък ти определят и те програмата са бъдат. Най-го днес казах, че са тези хора, които не са дали си чува. Не, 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 че ти изгони! Тук всичко ти е на ехти мандали. Ти те намалеш аз. Бакарел. Бакарел. Ти ти ли то е на такова? Ти ли ти намалеш аз. То си снима тука. То тук си снима, бе.
Тъкмо на време са. Идеално. Един час. Дали дръпна малко? Не. Не, не ли? Няма да дръпне. Ало? Ало? Брати? Добре, добре. Ай, нарежи се, бе! Нарежи се, че нещо. Изпред тия пак там на тоя, къде ти дам. Надъхани се, надъхани се. Ей! Да. Добре, добре. Добре, добре. Добре, добре. О, знам, някакъв родител, ме. От тази формула го предаваш. Нямам, трябва да кача тази платформа, аз си нямам. Иначе мога. Кача тази иконка. Да. Не така, не съм го чул. Ама не бе, не съм го чул, че съм на мач, па не знам сигурно колата ли е бил. Трябва ли ги свалят? Екстра, ние сме служили 5-6. София, вали ли е? Е, тук до пазък. Тук валеше много дъжд тия ден и тия ноша валева. Не се спре, това е екстра. Какво вика? Докараха ли? Преди години щеше да я хване това. Не. И то да не я загубят това. Само с него е така с удар нещо или центриране, иначе не мога как. Не. Когато дойде, не мога... А той от къде? Той е от Кърджили, доколкото знам ли, от Крумовград ли, от Кърджили е. Киряков го доведе, между другото. Не живее София. Учи.
Ето ако му даде дуспа, да. Батите шака бати. Ай, замете. Браво, Газела. Стига, момчета, стига се карайте! Ума работа! Опасно. Не бе, предпорит не да е би топката бе. Сиус е дизел. Аре, втора де! Играй, играй, играй! Не бе, не бе! Дай го, дай го, дай го! Не, подкара много. Ай, Иво! Отвъка, Отвъка беше ми, как? Отвъка бе, съдята! Отвъка беше. Ей, съдята! Съдята! Айде бе! Отвънка беше? Отвънка му с крак газмото.
С ръката удари? С кръка ли удари? Точно там го еде. Ajde, ništo, ništo, ajde, ništo. Телевизията добре игра. Не, не, на своя терен ти казвам. На арена беше преди две седмици. На този то пак беше такъв бич. Не, беше не, не, арена беше добър. Беше добър. Не, тогава беше много слаб матч на Япония. Не, че бяхте какъв състав вече. Ева, друг беше състав. Мале! Как се разминахме тук. Затова всека топка трябва да се гони до края на този терен. Мале, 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 мале. Престанете! Газелата ли му е тук? Перед нас на него. Не бе? Но той избима после дойде в наш. Противника? Противника има е... Браво, добро е това. Браво! Мале. Мукаше е. Три на ново. Потом играеше добре 11-та. Значи влизат по-добри.
Че е добре тук. Къде ги играш? Сега в неделя или трети мач за нас е. Днеска втори, неделя трети. Тук играха и за купа, посещаха на Ауру. Те и за това отлагат, защото имат и за купа. Да, да, купата се дълни да не играят. Е, кой? 18-ката ли влезе на кой? По-висок така. Не, аз дойдох днес, че ще спустя да се починя. Е, вие сега виж, не веля след два дена, не трябва да бъде. Ето е, брата! Ето това са. Както да остане, то няма никой пит. Кой е бе, бат? Добре, Валя, добре. Не беше излезнал вратара? Не си излезла. Где тук го пропусна също ЦСКА така да кара тук. Тако ни бъде. А, да. Тогава да ги спите и да е бихме, ама. Един от най-добре обезпечените отбори и на Нова Америка. Всичко си е точно, всичко си се дава. Пак ли заваляваме?
25. 25. Играй, играй му, играй! Воле, спокойно да не ви изгонят, бе! Спокойно! Има жълт картон. Да, не прави глупост. Добре. Сам, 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 Оле, сам! А? Що ли? Ми даде картон, бе, не знаеш ли един от тях? Давай, давай! Ипа!
25-та. Да. Картон на Крис, нали? Защо, защо му вика, той няма да владе от тия лукви тап, топката не мога да тръгне. Там няма да владе от луквите, защо му вика фойла му на това? Много съм му тоя краката на улица. Ей, как ги елиминирай, тримата. Е, това е само Лалевски ги дава текила! Само Лалевски на Герена! Той се запира в него дуспа. Не ги учи, не ги учи така като големите! Не ги учи като големите! Дубки напред, бе! Дубки, бе! Браво, съдията! Нема да ги учиш като големите! На всеки мач да искат! Как са? Ами, ой, какво прави то? Що подари тази топка? Не знам. Джуджето. Браво, джуджето. Това е хубав, тъжа худа. Ама, Иво, как мога да губиш така топката плава? Еми, завиждаш колко трудно се печели топка. Колко трудно се печели на този терен топка. Да ги подаряваш такива, не е хорошо работа. Не, е, там е. Уж ги следа нещо, ама. Деца днеска няма кой да ги отправя. То няма деца, да. Много са палави тук децата. Много. Василис Карас. Уф. Уф. Хайде, Крис. Браво, Крис. Това е. Коя минута е Левски, бе? 300. 300?
Аре бе, генерале! Еле, майко! Глупости правят. Глупости правят, глупости. Като не мога да риташ, подайте си поне някой там. Аре, Батоше! Батоше! Браво! Аре сега! Засада си! Не, не там, не. Не бе, не назад бе, не назад бе! Това му щупи кръка, бате. Е, баста шак. Това как му подложи, браво. Аре, Кониго, бе! Какво, бе? Е, бати подлагането му направи. Ама нищо не, бе, бе. То се чува, бе. Да, бе, да. И подлагаш го извън по един път. Той спира да игра, той не може. Долу гърб почака, бе. Ами явно да. Не е дал аут, разбираш. Явно да. Човек, богати хора като тебе. Аз съм... Да знам, бе, бе, кажи ми. Откъде да знам, бе, бе, кажи ми. Аз не мога да си купим моите строшена кола. Нямам с кого да дойм до тук на колеги колите. Его, той си купи. Не, аз... Карам на краси, той го оперираха, ставата му оперираха и му да... Абе, никакъв картон не даде толкова! Даде бе, даде бе! Не бе, отдеве бе, отдеве е там! Погледи момчето от не мога да ходи бе! Кажи! Не, не спи! Да, мъч! Да, да, да! Вики, навкари от тук, навкари! Къде си ти? Ай,
добре, чув. А какво ще ходим? Или направо да ходят там? Почивай, почивай! Колко ти са да? Тошко Минчев, едно панагюрче. Атака! Има ли още ведре в малко? 10 минути. 9. 9 и 5 продължение, 15. Оле 15 минути. Ние ще караме втори гол. Ай, вземе тебе. Браво, Тоше. Абе, дритни го. Дай го са. Не бе, дитя. Браво, взема. Сам. Как заваля, а? Да, пази го. Браво. На това место, да, връщам. Да, ти си го... Вратара като полеви ли ще влизам сега, нали? Ще го е приготвил. Но това не е вратар. Не е вратар. Това е толкова да е. Ай, Митко, пак панагюрче, ме. Ще го... Вратаря ще го пуска накрая, ме. Ама като полеви. Като полеви. Да. Ай, машинка, ей, гледай машинката, какво ги прави. Картон, картон! Ники е опасен обаче, като мама куча. Една ги иска да сдави някакво. Като пинчер. Като пинчер питбул. Мини пинчер питбул. Айде, генерале! На първа пара! Абе, дигнете ребе и топка ребе. Ех, да ба. Де тука бе? О, бати мач. Не, защо ви Иво, бе? Защо, бе? А какво му направи, бе? Дупна го, бе, той изреватото. А, бе, учат се от малки. Точно това ще я кажа и аз. Не
Treba se! Ove, daj! Ehe! Salim ga pa to. Браво! Хоче да дигне много продължение, ще виж. Да, дигне. Много цар. И ще прави с Бога. И кой ще извади? Айде Иво ще извади, а кой друг? Ну и вас. Комиш. Свири края, не ги мъчи, бе! Свири края, не ги мъчи, са! Кво искаш, покрай да те гледаме, да те чакаме тебе, са! Аре, ще ги намок, ще ни намокри! Свири края! Така, така! Ей, ей! Айде, айде, изтече. Браво, бе, Джудже, браво, бе! Браво! Айде, айде, айде! Не ги бави, свири! Изтече, изтече! Изтече отдавна! Айде, айде, гледаме, бе. Изтече, бе? Да, да се шугувам, бе! Айде, не ги бави! Изтече при 5 минути! Изтече? Да. Да,
Не, 9 минути, а не. 9-ти е смела, не знам колко дигна положение. Не, свърши мачо. Редовно свърши, бе! Даже една минута продължение! Ей! Свири не ги мъчи на това време, бе! Искаш ли кой контузия ли да стане? Аре, свири! Добре! Аре, съдята! Аре, бе! Дай, Пресли! Браво, Пресли! Айде! Убий ги, Пресли! Айде! Стъмни се! 47 минута стара! Айде, свири! Аре, Павка, чисти, Павка, чисти е, брате. Точно така, браво! Наш! Аре, съдята! Аре, бе! Е! 47 минута! Не, 47, 57 му кажа. Абе, 5 минути ще си грабя. Толкова смени, хвала. Не, не се направи. Ай, свири! Аре, бе! Аре, бе, съдята! Аре, бе! Аре, бе! Абе! До тъмно ли ще игра, бе? На месечина. 48! Аре, бе! Прави смена, бе, Киряк, прави смена, бе. Прави да бавиш време, бе. Карай ми така и това е. Браво, брате, Вася! Падай, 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 падай! Потъча, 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 бяга и натъча! Браво, браво! Ай, сини, ай! Към корнера бяга и този е! Айде, даде му червен картон. Младеж от картон. Червен? Той втори. А, втори. Ай, сири, бе, съдята! Това много штурто, бе! Аре, бе, съдята! Ей, съдята! Ей, Ойнар! Ей, съдята! Що прави това така, бе? Много не слуша главата това штурак, бе. Бутна, бутна! Той му даде! Аня го бутна! Бутна па ние, топката и залопие фания и това е, бави там! Добре! То не е вред главата това! Ей, съдята! Нема да излезеш от там! Аре, свири, бе! Защо бат Васко, бе? Защо бат Васко? Ма защо бяга, бе? Ама той мога да му е фърват да я задържи са, да, като изритат да. Няма кой да е. Ай, свири, бей! Ей, съдята! Първа, първа! Аре! Специални писа, сега! Добре писка! Аре! Е, джуче, вземи я, бе! Махай, бе! Браво, бе! Аре, бей! Ей, свири!